10 3 минус кас сечи 200. 10 3 минус кас сечи 200. 10 3 минус кас сечи 200. Ляв 3 минус кас сечи 500. Ляв 3 минус кас сечи 500. 500. 10 5 кас спирай за ляв 3 минус кас. 10 5 кас спирай за ляв 3 минус кас. 10 5 кас спирай за ляв 3 минус кас. Ляв 3 минус кас, пересе, 10 5 кас. 10 5 кас, 100. 10 4 плюс, пересе, ляв 5 минус кас. 10 4 плюс, пересе. Ляв 5 минус кас, 100. Ляв 4 минус кас, сечи. Ляв 4 минус кас, сечи веднага, 10 5 минус. 10 5 минус, пересе. Ляв 4 плюс кас, бърз. Ляв 4 плюс кас, бърз, 100. 10 5 минус кас, в 4 плюс кас, бърз. Веднага ляв 6. Ляв 6, 100. Ляв 6, 100, ляв 3 минус къс, ляв 3 минус къс, веднага 10, 5 минус, 10, 5 минус, веднага ляв 4 плюс, S4 плюс къс, бърз, ляв 4 плюс къс, S4 плюс къс, S4 плюс къс, бърз, 200, 10, 5 минус къс, веднага ляв 4 минус къс, сечи, ляв 4 минус къс, сечи, веднага 10, 6, 10, 6, 300, 300, 10, 6 къс, 10, 6 къс, 300, 10, 6 къс, 300, ляв 6 къс, ляв 6 къс, 200, 10, 6, спирай за ляв 3 плюс, 10, 6, спирай за ляв 3 плюс, ляв 3 плюс, 100, 10, 4, 4 плюс къс, бърз, 100, 10, 4, 4 плюс къс, бърз, 100, 10, 4 плюс къс, 50, ляв 4 минус, 10, 4 плюс къс, 50, ляв 4 минус, 50, 10, 4 плюс къс, бърз, 10, 4 плюс къс, бърз, 500, 500, 10, 5 минус къс, веднага ляв 5 минус, 4 плюс къс, бърз, 5, в 4 къс, 10, 5 минус къс, веднага ляв 5 минус, 4 плюс къс, бърз, 5, в 4 къс, ляв 5 минус, 4 плюс къс, бърз, 5, в 4 къс, веднага 10, 4 плюс къс, S6 къс, 10, 4 плюс къс, S6 къс, 10, 4 плюс къс, S6 къс, 100. 10, 3 минус, веднага ляв 4 къс. 10, 3 минус, веднага ляв 4 къс. Ляв 4 къс, 100. 10, 3 минус къс. 10, 3 минус къс, 50. Ляв 4 плюс къс, бърз за шикана. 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 Десен 5 минус къс. Десен 5 минус къс. 200. Десен 5 минус. Веднага ляв 6 дълъг в 4 плюс. Десен 5 минус. Веднага ляв 6 дълъг в 4 плюс. Ляв 6 дълъг в 4 плюс. 200. Десен 4 минус сечи. Веднага ляв 5 минус къс. Десен 4 минус сечи. Веднага ляв 5 минус къс. Ляв 5 минус къс, веднага 10, 4 минус къс, сечи. 10, 4 минус къс, сечи. 200. Ляв 3 минус къс, 50. 10, 4 плюс, сечи. Ляв 3 минус къс, 50. 10, 4 плюс, сечи. 200. Ляв 4 плюс къс, 100. Ляв 4 плюс къс, 100. 10, 4 плюс къс, в 4 плюс къс, бърз. 10, 4 плюс къс, в 4 плюс къс, бърз. 500. 500, ляв 5 минус дълъг, ляв 5 минус дълъг, 50, ляв 3, ляв 5 минус дълъг, 50, ляв 3, ляв 3, 50, 10, 54 плюс къс, бърз, 10, 54 плюс къс, бърз, 200, ляв 5 къс, спирай за 10, 3 в 3 плюс, ляв 5 къс, спирай за 10, 3 в 3 плюс, 10, 3 в 3 плюс, 100, ляв 4 къс, 50, ляв 4 къс, 50, ляв 3 къс, ляв 3 къс, 200, 10, 3 минус, 200, 10, 3 минус, 200, ляв 6 къс, 100, ляв 4 плюс къс, ляв 4 плюс къс, 200, ляв 4 плюс къс, 200, 10, 4 минус къс, S2 плюс къс, 10, 4 минус къс, S2 плюс къс,
S2 плюс газ, финал. S2 плюс газ, финал. Калбарка. Показа в началото, че не та чух из... Не знам, не помня. Мека гума ли покава или не? Не помня. Не, скоро мисля, че не върви. Колко сме? 5 и 10.